ред хора. И да, малко тук се пообрякох. Ми да, здравейте, аз съм Тарор и тук съм сам. Днес ще играем Marvel Heroes. Сейфа ми. Гледам да видите начална игра, но аз не съм почнал да игра от много скоро, така че... Пак ще видите нещо са... Са най-глупавото клипче. Давя, аз сега ще си спра звука. Да. Докато е глупав, може да чуете лек звук, но макар. Ето тук бях стигнал. И сменя героите. Ето примерно тук са, трябва да съм S. Виждате черен екран най-вероятно. Това е заради мен. Да, виждате черен екран, вече виждате Филипс. Ми съжалявам хора за това, но просто екрана ми прекъсна. И да, сега иначе виждате истинската игра. Ето, дуф. Началото може да не ви, да ви изглежда, че е безинтересно, но... Не е толкова безинтересно. Да. Някой хори ще каже, че е глупава заради, че всички умират от един удар, но... Не е заради това хора, просто. Вижте какво може да правите с Спайдер. Ето тук. Тук е Веном. Ето Веном. Веном 9.1. Това е Веном 9.1. Тук ще сейфнем. Сейфнем контент. Да, трябва да продължавам. Да. Ето ги Веном хора, които са заразени от Веном. Който ги убива и да хита. И да, ето. Не завързвам ти моите приятели. Аха, трол. Отиваш по-напред и да, ето пак хора, дум. Умре ти, бе. Умре ти, бе. Гледайте сега как се прави дуф. Добре, добре. Дум, дум, умиве. И сега, и травма, и травма, сам. Не знам много, много за играта и сега се вижда доста гадно. И да, не е насам. Даваме насам. Нещо не мога да мога. Май не е насам. Еле, трябва да ставим в този и да цепим тия двете неща. Извините, но просто малко кашлям. И да, са, виждате, бум. Цял... Да, Spider Sense. Най-лоченото нещо. Сега трябва да дойдем. Сега тук трябва да... И така, да дърпаме, да дърпаме, дърпаме, докато не издърпаме. Малко глупо звучи. Дърпаме, дърпаме, докато не издърпаме. Това е глупо. Така като си Спайдермен просто скачаш и е така си стреляш с мрежите и нямаш проблеми. Само дуф, тиш и си стреляш, можеш да отидеш по-на. Това. Делиш се леко.
Умрете. Видя, чуете ли звук? Идем се на сам да е пути. Добре, не на сам. Идвайте. Да, не говоря толкова, но да. Да, сам не знам каква е точно целта. Какво трябва да направим, и трябва да се изкача нагоре. Да, явно трябва. Трябва да съм с черната думица. Тя даже е отишла само. Тя отишла отдолу, там Спайди нещо умира. Ей, това са бият. Да. Лично. Така. И изчакайте на вас да ви помогна. Но черната вица работи много бавно. О, няма, тук измамва. Това, да, яс. Ето. Добре, не става. Така правим, така правим. Спадув. И скачаме. Айде, сега скочи, скочи. И да, няколко да казвам за тази игра, лего е, всички май са го видяли сега, и да, сега се бием срещу Веном, тук има си, това е черното канарче, мисля, че, или вдовица, не помня, как беше името. И тя може да стане видима, и като не видима. Натисне е та сречка. И да стане и това. Колко е часа? Добре, хора, това ще е за този епизод. Чао. И ми добре, дай.